Какво щеше да е, ако Земята всъщност беше куб? Кубична Земя би имала 6 плоски страни, всяка като огромен квадратен континент. Но географски тя нямаше да изглежда както сега, защото гравитацията би изтласкала всички водни басейни към центъра на всяка страна, създавайки 6 огромни области, всяка с гигантски океан по средата. Градовете и къщите щяха да са струпани по-близо до центъра, тъй като това би било единственото наистина обитаемо място. Ръбовете щяха да бъдат сухи, без никакви водоеми. Гравитацията би се усещала странно и колкото повече се приближаваш към ръбовете, толкова по-трудно би било да изкачваш стръмните склонове от 45 градуса. А ъглите, те биха били най-студените места на планетата, защото ледът нямаше да се образува в нормалните полярни шапки. Вместо това той би се натрупвал по ръбовете и би ставал най-дебел в 8-те ъгъла, образувайки замръзнали върхове, извисяващи се над всички океани. Би ли могъл да оцелееш на кубична Земя?